от Исус Христос, което му даде Бог, за да покаже на слугите си онова, което има да стане скоро. А Христос прати да го яви чрез ангела си на своя слуга Йоан, който възвести Божието Слово и свидетелството Исус Христово и всичко, що е видял. Блажен, който прочита, и ония, които слушат думите на това пророчество и пазят написаното в него, защото времето е близо. Йоан до 7-те църкви, които са в Азия. Благодат и мир да бъде на вас от онзи, който е, и който е бил, и който иде, и от 7-те духове, които са пред неговия престол, и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният от мъртвите и началникът на земните царе, на този, който ни люби и ни развърза от греховете ни чрез кръвта си, и който ни е направил царство от свещеници на своя Бог и Отец. На него да бъде слава и господство в вечни векове. Амин. Ето, иде с облаците, и ще го види всяко око, и ония, които го прободоха, и всички земни племена ще възридаят за него. Така е. Амин. Аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който е бил и който иде, всемогъщият. Аз, Йоан, ваш брат, и съучастник в неволите и в царството и в търпението, които са чрез Исуса Христа, бях на острова наречен Патмос за Божието Слово и свидетелството за Исуса Христа. В Господния ден бях в изтъпление чрез духа и чух зад себе си силен глас като от тръба, който казваше: каквото виждаш, напиши на книга и прати го до 7-те църкви, до Ефес, до Смирна, до Пергам, до Тиатир, до Сардис, до Филаделфия и до Лаодикия. И обърнах се да видя този, който ми проговори. И като се обърнах, видях 7 златни светилника. И сред светилниците видях един, който приличаше на човешкия син, облечен в дълга дреха, препасен около гърдите с златен пояс. А главата и косата му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му бяха като огнен пламък. И нозете му приличаха на лъскава мед, която е в пещ пречистена, а гласът му беше като на много води. И имаше в десницата си 7 звезди, и от устата му излизаше меч остър и от двете страни, а лицето му светеше, както свети слънцето в силата си. И когато го видях, паднах при нозете му като мъртъв, а той тури десницата си върху мене и каза: не бой се, аз съм първият и последният, и живият. Бях мъртъв и ето живея до вечни векове. И имам ключовете на смъртта и на Ада. И така напиши това, което си видял, и що значи, и това, което има да стане подирен. Тайната на 7-те звезди, които са десниците ми, и 7-те златни светилника. 7-те звезди са ангелите на 7-те църкви, и 7-те светилника са 7-те звезди църкви. До ангела на Ефеската църква напиши: това казва оня, който държи 7-те звезди в десницата си, който ходи сред 7-те златни светилника. Зная твоите дела, труда и търпението ти, и че не можеш да търпиш злите човеци, и си изпитал уния, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжливи. И имаш търпение за моето име си издържал, и не си се уморил, но имам това против тебе, че си оставил първата си любов. И тъй спомни си от те си изпаднал, и покай се, и върши първите си дела. И ако не, ще дойде при тебе скоро и ще дигна светилника ти от мястото му, ако се не покаеш. Но имаш това, че мразиш делата на Николаите, които и аз мразя. Който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите. На този, който победи, ще дам да яде от дървото на живота, който е сред Божия рай. До ангела на Смирненската църква пиши: това казва първият и последният, който стана мъртъв и оживя. Зная твоите дела, твоята скръб и сиромашия, но пак си богат. И как те клеветят ония, които наричат себе си юдеи, а не са, но сатанинска синагога. Не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Ето, дяволът скоро ще тури някой от вас в тъмница, за да бъдете под изпитание. И ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт, а аз ще ти дам за венец живота. Който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите. Който победи, няма да бъде повреден от втората смърт. До ангела на Пергамската църква пиши: това казва той, който има двуострия меч. Знае къде живееш, там дето е престолът на Сатана. И държиш здраво името ми. И не си се отрекал в вярата си в мене. Даже дните на моя верен свидетел Антипа, когато убиха между вас, където живее Сатана. Но имам малко нещо против тебе, защото имаш там някои, които държат учението на Валаама, който учеше Валака да постави съблазън пред израелтяните, да дадат идоложертвено и да блудстват.
така също имаш и ти някои, които държат подобно на учението на николаитите. Затова покай се, и ако нещо дойде при тебе скоро и ще го имам против тях с меча си, който излиза от устата ми. Който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите. Но тогава, който победи, ще дам от скритата манна, ще му дам и бяло камъче, и на камъчето много име е написано, което никой не познава, освен оня, който го получава. До ангела на Тиатирската църква пиши: това казва Божият син, който има очи като огнен пламък и чието нозе приличат на лъскава мед. Знае твоите дела и любовта, вярата, служението и търпението ти, и че последните ти дела са по-много от първите. Но имам против тебе това, че търпиш жената Езавел, която нарича себе си пророчица и която учи и прилага моите слуги да блудстват и да ядат идоложертвено. И дадох и време да се покая, но не иска да се покая от блудството си. Ето, аз и скоро ще я тръщна на болно легло и ще туря в голяма скръб ония, които прелюбодействат с нея, ако ще ми покаят от нейните с тях дела. И чедата й ще убия с мор, и всичките църкви ще познаят, че аз съм, който изпитва вътрешности и сърца, и ще въздам на всеки от вас според делата му. А на вас останалите в Тиатир, които не държат това учение и които не са познали дълбоките работи, както тия ги наричат на Сатана, казвам: няма да наложа на вас друг товар, но дръжте онова, което имате, докле дойда. При мене ще дойдеш.